Как си, Христо? Събрали се вече звенета? Тук животът е глупав, ежедневно си крета. Вече знае и аз за какво се умира. Свободата ли? Струва 2 кебапчета с бира. Дали гледаш отгоре с небесната чета? На околчица дъжд и разгонени псета. На околчица срам. Имаш много поклонници, генерали и лумпени, политически конници, живи трупове жалят за мъртвите, Христо. Всенародната као днес се кланя на чисто. Цветове, гласове, знамена шерения, обещания светли помия душия. Как се люби и мрази? Там пишеш ли нещо или вече не искаш дори да се сещаш? Много здраве от мен на небесната чета. В 12 завийте и вие, момчета, и станете на крак и за вас помълчете. 2 юни си струваше всичко, поете.